Революционното, което се постига при лечение на сухото око с апарата Rexonay, е това, че ние не просто повлияваме последствията от този синдром, ние повлияваме първопричината, т.е. липсата на достатъчно добра функция на жлезите, които участват в образуването на слъзният филм. С тази съвременна методика и с апарата Rexonay на практика се възстановява естествения физиологичен процес в жлезите, отговорни за отделяне на слъзния филм. Възстановяват се процесите на нормална функция и това води до подобряване на количеството и качеството на слъзния филм, а като последствие във времето елиминиране на възпалителния отговор от страна на очната повърхност и на дискомфорта и неприятните субективни усещания. Ето защо прилагането на този апарат при лечение на очна сухота води до едно дълготрайно облегчаване на симптомите, до елиминиране необходимостта от употребата на увлажняващи капки и гелове, както и до възстановяване на очната повърхност и оздравяване на възпалителния процес и на последствията от тежката очна сухота.